В момента текат разговори с представители на бизнеса. Те подготвят предложения за изсветляване на бизнеса, за да може да се запази 9%-ната ставка, като тези предложения включват 7-8 елемента, част от които са минимални прагове на заплатите, които са по-високи от минималната заплата, задължителни посттерминали, това, което бяхме предложили, но парламента не прие, ако не се издаде фискален бон, да не се заплаща сметката в ресторанта и редица други мерки за изсветляване. Очакваме предложенията на индустрията, ще ги обсъдим с тях и ще видим фискалния ефект от единия и от другия, т.е. от връщането на 20% или от прилагането на всички тези мерки за изсветляване, и ще направим това, което е по-добре за бюджета.